Отново топ промоции в Arabic Sense. Само сега Латафа Яра Мой и Латафа Яра Tools на цена от 99 лева с безплатна доставка. Перфектният комплект за всяка дама. Латафа Яра Мой е дамски парфюм, аналог на Marc Jacobs Perfect Intense, силен и дълбок аромат, който е перфектен за всяка неповторима дама. Латафа Яра Tools е дамски парфюм, клоник на Paco Rabanne Femme, създаден за всяка красива дама, която не й липсва увереност. Не пропускайте тази невероятна оферта и се подгответе за есента с два страхотни аромата на изключителна цена. Поръчай сега от сайта на Arabic Sense BG и открий там своя нов любим аромат. Arabic Sense – лукс на достъпна цена. Arabic Scents – магазин за арабски парфюми с асортимент от над 400 аромата и цени започващи от 39 лева. Разгледай уебсайта ни Arabic Scents BG или посети физическите ни магазини във Варна и в София.